Атака подари празник на жителите на Кардам. В Добруджанското село българските националисти от партията раздадоха курбан за здраве и благополучие на местните жители. Тържеството започна с освещаване на курбана и молитва за здраве. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть попра, Иисус ему в гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвих. Кръшни хора изпълниха централния площад в селото, а фолклорни ритми огласиха населеното място. За доброто настроение на гостите се погрижиха музиканти от оркестър Лозница. На празника присъства общинското ръководство на партията, както и членове на областната организация на Атака. По време на инициативата се проведоха разговори между присъстващите, бяха раздадени предизборни материали, както и управленската програма на националистите Планът Сидеров. Анализите и коментарите, публикувани във вестника на Истината Атака, пък привлякоха вниманието на присъстващите. По този начин беше открита официално предизборната кампания на патриотите в община Генерал Тошево за предстоящите избори за Европейски парламент.